Ще говорим за една много интересна тема. Жертвата на Исус е все достатъчна. Не знам дали обърнахте внимание. До сега книгата Евреи, автора на Евреи, той постоянно набива в тая час. Какъв е проблема? Група хора от християните по това време решават да спират с Исус и искат да се върнат към начин на живот, който е основан на себеправедност. Като правят добри дела и са повече добрите дела от лошите, значи всичко е наред. Това, което те са правили, те са връщали към законите в Стария Завет. Литургията и всичките работи. И книгата Еврея е посветена на това да им покаже, че всички тия неща, първо, че са неправилни, защото никога не са имали силата да, да спасят човека от неговия грях. И второто е, такъв начин на, на, живот е криво разбран. Бог е установил правилата не да те кара да се чувстваш, че си прави ден, като ги изпълняваш, а да осъзнаваш нуждата си от милост и от прошка. Разбирате ли? Целта на тия правила, те са толкова високи. Не кради, не лъжи, не убивай. Някой ще каже, а, супер, няма проблем, аз ги знам тия работи. И се изнощи се сказва, ако в ума си кажеш, на брат си, бунтовни, безумецо или глупако, в Божиите очи е равносилно на това, че си го убил. После Исус казва, чули сте, че е било описано не и ти си казваш, о, аз не съм изневерявал на жена си, не съм прелюбодейства. Исус казва, ако само в ума си погледнеш, това въжи и за жени, и за мъже, и не само за, за мъже, ти. ако само в ума си забележиш, пожелаеш, в Божиите очи ти си съгрешил, ти си прелюбодействал. Изведнъж осъзнаваме, че ако тръгнем да живеем по тия правила, първото е трябва да ги спазваме всичките. Той е закон в България е такъв. Има си закон. Не можеш да спазваш само тия закони, които ти отърват и тия, които ни ти отърват, да не ги спазваш. Така е връзката с Бог. Бог установява неговата праведност. И ти си кажеш, о, аз изпълнявам тия неща, които той ги казва и в момента, в който тръгваш там, ти осъзнаш, че не можеш. Битката с мислите е невъзможна. И целта на тия правила е една единствена. Да те накара да се смириш и да кажеш, Господи, помогни ми. Защо? Защото накрая цялата слава трябва да е за Бога. Не за теб и за мен. Не да кажеш, о, аз спълних всичките... Примерно 600 правила, които са или 30 правила, или 10 Божи заповеди. Изпълни ги всичките, една че работа ми в кърпа вързана. За кой отива славата? За мене. Цялата слава, казва Библията, трябва да отиде за Бог. автора на еврей казва на тая група християни, не се връщай към такова робство. Първото е, няма само законите, които ти отърват да изпълняваш и правилата, трябва да изпълняваш абсолютно всичко. Второто, което е, то ще те смачка. Защо? Защото осъзнаеш, че не можеш да го изпълняваш. И ако тръгнеш да се самонавиваш повече и повече и повече, той като едно менгеме ще те смачка. Вместо това казва той, погледни към Исус. Бог знае, че той правилник е неизпълним за човека. И го е сложил, за да не вземе човека да излезе извън баланс в живота си. Да има някакви Релси, някакви рамки, някакви огради да не вземеш да, да луднеш в живота си. И при изпълнението му имаш нужда от Божията помощ и Бог дава Спасител. И днес ще говорим точно за тази част, за жертвата на Исус. При седмицата разговарях с няколко братя и сестри от църквата и една от тях ми каза. Ама ти тук говориш за Стария Завет и за тия работи. Викам, да, така пише в текста, но идеята е себеправедността. Че ти с твоите си сили можеш да постигнеш Божия стандарт, който той е определил. Не можеш. И цялото послание на евреи, да, по това време говореше за закона, ама ние си изграждаме някакъв закон в нашите си учи. Правим се една литургика, и тук не говоря за православие, католицизъм или, или каквото и да е. В нашия ум ние си изграждаме литургика ние си изграждаме една собствена религия относно тези неща. Щом отида на църква три пъти в годината или два пъти в годината, значи всичко е наред. Ето, това е твоята религиозна система. Нито православието оказва, нито католицизма, нито протестанството. Ти си измисляш твоя собствена религия, която е човешко творение. Тя няма силата да те спаси. И ако пропуснеш един път от тия три пъти, изведнъж почваш да се чувстваш гузен. Измисляш второ правило за религията. Ако тоя третия път, другата година отида четири пъти, иначе. и разбирате ли как може едно правило след второ правило, след 10 години да си имате своя собствена религиозна система. Бог разбира нашия ум, че е много умотан. Бог разбира, че ние наистина ще направим голяма каша и сме направили. Затова праща сина си. И неговата жертва е наистина все е достатъчно. Искам да ви прочита няколко примера на човешките напани за тая работа. Чували сте за една група, наречена мормоните. Това е култ а, или секта, която твърди, че е християнска, обаче всъщност не е. А, и те казват, че начина на спасение, като се кръщаваш, само като вземеш водно кръщение, и ако имаш роднини, които не са вярващи, може да си, но са починали, може да се кръстиш от тяхно име. Които са България има, между другото. А, и разказват историята за, за една жена, която е била а, кръстена над 30 000 пъти. И се е кръстила за роднини, приятели. За Александър Велики, за Навуходоносор, това е царя на Вавилон, за Юлий Цезар, за Клеопатра и за Наполеон. И се стига до момент, в който водача на тая секта казва тази жена е спасила чрез водното си кръщение повече хора от сам Исус Христос. И нали сещате какви напани са тия неща? Между другото, тая група имат една от най-големите база данни на, на хора и на техните поколения, които са в, а, в годините. Защо? Що ти искаш да изследваш всичките си роднини и един ден да се кръстиш и трябва да се кръстиш за всеки отделно. Примерно не може за за 10 човека наведнъж. Ако за 10 човека, 10 кръщения. И са стигнали до моменти, където има данни за родословието на хора, които са прино 7-8 век след Христа. И изнамерили са ги и почват кръщения, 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 кръщенията. Едно робство. Един автор се казва Морнин Уилямс, казва, срещнах се с много интелигентен индуски монах в Пинджаб, Индия, и го попитах за, за вярата му и той каза, аз вярвам, че молитвите ми карат който и да е, т.е. който и да е Бог, да е милостив към мене. Моля се 8 пъти на ден, молитвата ми е около 6 страници дълга и аз успявам за 10 минути да измоля. 80 минути на ден този човек се моли. Ходя на един кладенец, веднъж в годината, който има 85 стъпала, така навъртяни, додолу до кладенеца. Слизам до кладенеца, изкъпвам се Измолвам се с тая молитва и се качвам. Стигам до първото стъпало. Казвам си молитвата, връщам се обратно и скъпвам се. Стигам до второто стъпало, казвам си молитвата, връщам се обратно и скъпвам се. И така до 85-то стъпало. И той каза, отнемаме между 2 и 3 дена, защото се изморявам. И го питам и какъв е смисъл на всичко това, какво очакваш. Той казва, Надявам се да съм натрупал много положителни дела, които да ме държат дълго време. Един автор отишъл в Италия, в Рим по-скоро, и се озадачил колко много свещеници има в сравнение с църквите, които са. И попитал един кардинал, защо толкова свещеници, Ви имате ли работа за всички тях? Но той казва, ма как да нямаме работа, те дори са назад с работата си. И той казал, как така назад с работата си? Той му казал, ами, молитвата за умрелите. Никой човек, а, някой човек, който има финанси, извинявайте, никой човек, който има финанси, не остава душата си на милост. Преди да умрат, те оставят значителна сума пари, за да може името им да бъде споменато на богослужения, когато се молят за душите на умрелите, които сега са в чистилището. Тоест идеята е, че ако не си Свети Петър, Свети Павел, Свети Еди кой си, ти като умреш отиваш в чистилището. И там е един огън, който първото наказва за греховете и после те прочиства от, от мърсотията, която е в живота ти, от греха ти. И а, молитвите, които се казват за, твоето, а, за тебе, докато та няма, са тия, които те изкарват от, от чистилището и отиваш в рая. Той казва, ако пък почине съпругата или детето, той отива и поръчва над хиляда литургии за душите на детето и на жената. Той казва, ми тия, които нямат пари, какво правят? Тия, които нямат пари, се споменават като общо, без да е поименно, и на Велики петък, и на Велики четвъртък, и на възкресение. Когато се помолиш, по пет души излизат от а, чистилището и отиват в, в рая. И най-последното е, че ако следваш папата в Twitter или в социалните мрежи, това автоматично ти дава а, извинение: може да отидеш от, от рая, т.е. от чистилището да отидеш в, а, в рая. И човека е казал: Ма как, ви ще забатачите? Това е много работа. Той каза: Няма проблем. На всеки три години папата издава була, това са техните закони, с която обозначава, че тези, за които не се е било помолено, им се очистват греховете очистили, защото все едно са са молили. То папата казва, няма значение, простено е даваме. И казва, че в момента те са с три години назад. Т.е. ако преди три години ти си платил за тая работа, все още не са се молили за тебе. Защото е толкова много голям напливът. И това е докъдето е стигнало човечеството. Това е човешкия напън. Не можем по-добре. Затова Бог дава един по-добър път. И аз ще помоля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетем текста, който е и на монитора. И а, ще го, ще го прочетеме. Това е глава 10 от 1 до а, 8 стих. Защото законът, като съдържа в себе си само сянката на бъдещите добрини, а не самата същност на нещата, то свещениците, които непрестанно принасят всяка година същите жертви, Никога не могат с тях да направят съвършени в чистота у нези, които пристъпват да жертват. В противен случай те биха престанали да ги принасят, защото жертвоприносителите веднъж от чистини не биха имали вече никакво изобличение на съвестта за грехове. Но с тези жертви всяка година става напомнене за греховете. Защото не е възможно кръв от телета и козли да отмахване грехове. Затова Христос, като влиза в света, казва «Жертва и принос не си искал, но си ми приготвил тяло. Все изгаряне и приноси за грях не са ти угодни. Тогава казах, ето дойдох, в свитъка на книгата е писано за мене да изпълня твоята воля, о Боже». Като каза първо, жертви, приноси, и приноси за грях не си поискал, нито са ти угодни, които впрочем се пренасят според закона, после казва, ето дойдох да изпълня волята ти. Може да седнем ли, братя и сестри. В този текст, който разгледахме, ни се описват две неща. Първото е, кой е проблема на всеки човек. И второто е решението, което Бог дава за този проблем. И следващия път, като се видим, ще говорим за последствията. Какво става след като Бог е дал решение на този проблем? Какво става с тебе? Какво става и с менета? Нека задълбавим в текста. Първата част, първи стих казва, защото законът, като съдържа в себе си, обърнете внимание какви фрази, само сянката на бъдещите добрини, а не самата същност на нещата, то свещениците, които непрестанно принасят всяка година същите жертви, никога не могат с тях да направят съвършенни в чистота у нези, които пристъпват да жертват. В този текст автора ни казва, че закона не може и не е. Не е истината. Чуйте какво казва? Сянката на бъдещите добрини, а не самата същност на нещата. Когато ти се вкараш в филм да правиш добри дела и с това да се мъчиш да угодиш на Бога, автора казва, това е сянка на реалността. Да, Господ иска да си праведен и изказва своята праведност, като ти дава закона, дава ти правилата. Обаче Бог никога не е очаквал ти да ги изпълниш. Той има една единствена цел. Да осъзнаеш, че имаш нужда от помощ. И там вече идва истинската добрина. Тук, както той нарича, сянка на бъдещите добрини, самата същност на нещата. Същността на закона е да те накара да извикаш към Господ. Второто нещо, което казва е, че закона не може, никога не може да направят сърцата чисти на хората. Дори да ги изпълниш, дори да тръгнеш да изпълняваш, пак нещо не е наред. Пак имаш някакъв проблем. Защо? Първо, законът е символ. Той не е реалността. Той е символ на Божията праведност, но Божията праведност се добива единствено и само чрез Исус Христос. На това може би някой ще каже на, на автора и на наш кай, айде бе, аз съм изпълнявал всички ритуали, всички закони, всички неща, аз съм себе праведен, аз съм съвършен, аз съм това, аз съм това. Как така ти ще кажеш, че това нещо не помага? Чуйте автора какъв отговор дава. В противен случай, те биха престанали да ги пренасят. Тоест, ако това правило е правилното, съвършеното, жертвата е съвършената, защо всяка година трябва да се прави? В противен случай те биха престанали да ги принасят, защото жертвоприносителите, веднъж очистени, не биха имали вече никакво изобличение на съвестта за греховете. Което означава, че закона има една цел. да осъзнаеш своята си греховност. Това е смисъла. Законът винаги има възпираща функция. Закона за пътищата, закона, който и закон, той единствено има възпираща функция. Слагай ни граници, да не може ти да излезеш извън баланс. Всеки един закон има тая функция. И той е взаимствано от Божия закон, който той дава. Но самия закон не може да те оправдае. Закона може само да те осъди. В момента, в който нарушиш закона, вече си виновен. Той не може да ти оправи. Той му само може да покаже къде грешиш в живота си. Оправданието кое е в Исус Христос. Иоанн Кръстител казва, ето Божия агнец, който отнема, отнема греха на света. Законът ти показва, че си грешен, Исус вижда, че си грешен и ти отнема вината. Закона не може да направи това нещо в живота му. И продължава стих 3. Но с тези жертви всяка година става напомнене за греховете. Ако твоята религия е три пъти в годината на църква и следващата година го направиш два пъти, ти си вече напомняти с загрях. Ако религията ти е три пъти и отидеш три пъти, ти си кажеш, а, значи севащата година пак трябва да е три пъти. И едно усилие човешко постоянно, което постоянно ти напомня, че ако не отидеш три пъти, ти си в грях, ти си в грях, ти си в грях. В Кентъки един щат е има престрелка и човекът по време на престрелката тръгнал да убира магазин. И по време на престрелката убива двама полицаи. И а, водят го на съд и той влиза в съда. И там над, а, където е съдята, отгоре на една огромна стена са написани Десете Божии заповеди. Човека го съдят за убийство, една от десетте Божи заповеди не ни убива е. И съдята му казва, така, може ли този надпис да бъде закрит с бяло черже, понеже съдебните заседатели, като слушат какво той е направил и като четат горе закона, ще го осъдят. Те ще се говори как е убил и закона пише горе е убил и второто казва, клиента ми се чувства некомфортно, като че те, това нещо не убивай. И така Божия гняв все е едно е изсипан върху него. И това е смисъла, мили приятели. Целта на закона е да ти напомни, че си грешен. Това е единствената цел. Десете Божи заповеди, това е целта. Да ти покаже, да, ограничавата, да ни избиеш извън баланс, но също ти показва, че не можеш да ги спазваш в, в своя си живот. И обяснява защото не е възможно кръв от телета и козли да отмахне грехове. Той .е. закон е казал, за това прегрешение принасяш теле или козел, но той никога не е имал за цел да ти прости греха, да ти изчисти, да ти изчисти съвестта. И автора е казва, ако можеше да изчисти съвестта, стих 2, нямаше нужда всяка година да се прави това нещо. Когато бях в семинарията, а, нашия професор по евангелизиране ни разказа един, а, една история с а, човек, на който е евангелизирал, а, който му е благовествал, разказва му е за Бог. И ми стана толкова интересна, че се опитах да я запиша и он ден в бележките си я намерих и искам да ви прочита грубо какво съм успял да запиша. Може да ти звучи странно, казва той на, на, невярващия, но през 1978 година предадох живота си на Исус и от тогава не съм същия като съпруг, като родител и като работник. Ако искаш, може да ти разкажа повече, ако не, няма проблем, довиждане. И човека му казал, а, ама аз имам моя вяра. И той му казал, чудесно, можеш ли да ми разкажеш твоята е вяра? В какво вярваш? И как се справяш с най-големия проблем? Чувството за вина. Че си грешен. И той казва, ами, вярвам в Бог. И професора му казал, Ма и аз вярвам. Ама това ма кара да се чувствам недостоен пред него, като знам делата, които върша. Как да, мога да махна този грях? Той е като едно петно, което постоянно дразни, което постоянно а, мърси. Ами, казал човека, трябва да правиш добри дела. Професорът му казва, ама точно там е проблема, аз не мога. Цялото ми естество купне да правя неправилното, а ме не е голям проблем да правя правилното. И правилното, което го правя, го правя с неправилни мисли, с неправилни мотиви. Има ли сте такъв момент? Отивате да помагате на някой, помагате му и вътре в ума е да нося да му на три носа състои нещо, което правя. И всички ви пляскат, защото ви правите нещо невероятно, обаче мотива ви изобщо не е праведен. Е, Бог не е бодала. Това нещо Бог ще направи да е за благословение за оня човек, но няма да е за ваше благословение. И професора казва, това е проблема в моя живот, който имам. И, и му казва, ами, очевидно е, че нямаш система как да се оправиш с греха. И другия му рекал, ами, май нямам. Той ми добре, втория въпрос е, какво става след като умреш, ако не можеш да изчистиш петното на греха от твоя живот? Той му казал, не знам. Не знам какво става с мене. Аз умирам грешен. Професорът му казал, не се обиждай, а твоята религия е ялова. Тя няма силата да спаси, няма силата за живота след смъртта. Защото няма отговор на най-важните въпроси. Как да махна петното на вина от живота си? И какво ще стане с мене след като умра? И това, мили приятели, е проблема на хората в света. Та то няма позитивни мисли. Та то няма живей живота си, прави каквото искаш. Ма то няма тя работа. Но вътре в нас си нещо гние. И ние го усещаме. Радостта ни не е пълна. Надежда, надежда нямаме, защото което и да се хванем, което е отворението, от ми то изчезва. И позитивните мисли, и те в даден момент изчезват. И това да си винаги весел, и винаги това, и то изчезва. Нещо, нещо не, е, не е като хората. В Ливърпул, в Англия, 1700-та година е имало пожар. На четвъртия етаж. И хората, които са живели на този етаж, всички са се струпали близо до прозореца, защото пожарната с една стълба ще се издигне, за да може да свали хората, които са оттам, че цялата сграда гори. Обаче се оказва, че ни им достига 2 метра на, на стълбата. И хората стоят на прозореца и няма как да стигнат. Стълбата е на 2 метра от тях. Изведнъж един голям як моряк се качва, хвърля се до, до прозореца, захваща се с двете ръце, краката му висат озад на стълбата и казва на всички хора, минавайте по мене. И всички са успели да се спасят. И като я прочетах тази история, си казвам, ма точно това е идеята на това, което автора на Еврея иска да каже. Всички човешки напани, Осъзнават, че има проблем. Къщата гори. В моя живот нещо не е наред. Децата ми не е наред, семейството ми не е наред, душата ми не е наред, тялото ми не е наред. Няма мир, няма мир, нямам. Не вървят нещата. Утопията, която всички искаме да живеем, я няма. И издигаме една стълба на човешките постижения. И искаме да стигнем до това място в нашия живот, което гори, обаче не минава. Няма, няма и няма. И проблема е в дължината на една човешка личност. Автора на вере казва, проблема се решава в Исус Христос. Той е той, който хваща прозореца и казва, мини по мене, за да дойде спасението в твоя живот. И сега в следващите стихове автора ще ни каже, че коя е тая личност? И по много интересен начин ще го, ще го опише. Първото, той казва: Значи, идеята до тук е: закона е сянка. Жертвата не може да те спаси. Ако можеш да те спаси, нямаше нужда да се прави всяка година. Щом се прави всяка година, очевидно, не е ефективно. След това, той продължава а, и казва: че всичко, целта на закона е да имаш гузна съвест. Да осъзнаваш, че си грешен, да ти напомня, че си грешен, да ни излезеш извън баланс. Един вид, едно ограничение. И това е проблема на човека. Аз знам, че къщата гори, но не знам какво да направя. Не знам как да се спася от това нещо. И стих 5 започва така. За това Христос. Това е Божието решение. За това Христос, като влиза в света и казва, искам да обърнем внимание на, на тая част, за това Христос, като влиза в света. Тоест, Христос не е човек само. Той е Бог-човек. Това е първата характеристика. Бог дава Спасител не някакъв човешки напън отново, а Бог дава Спасител сам в своя си Син. Чуйте Исус Христос какво казва в Словото. Защото слязах от небето не моята воля да върша, а волята на този, който ме е изпратил. Откъде идва Исус? От небето. Кой живее на небето? Бог. Следователно Исус има божествен происход. Второто нещо. И никой не се е възкачил на небето, освен този, който е слязал от небето. Кой е слязал от небето? Исус Христос, т.е. човешкия Син, който е на небето. И стих 30 ни казва на Йоан 10 глава, Аз и Отец сме едно което в нашата култура няма проблем. Въпросът е защо след като Исус казва тия думи, вижте какво правят юдеите. Взимат камъни и искат да го убият. Защото правеше себе си равен на Бога. Та сам Исус Христос казва, аз не съм един добър човек, един добър учител, един добър равен. Аз съм Бог в плът. За това дойде Христос за да може да имаме спасение. И то е невероятно, защото спасителят е невероятен. Бог в плът. Второто нещо, което разбираме, жертва и принос не си поискал, но си ми приготвил тяло. Значи, освен, че е Бог, който идва на, на земята, той идва в тяло. И това е много интересно да обърнем внимание. Защо трябва да е Бог човек? трябва да е Бог, за да е праведен, справедлив и за да е човек, за да може да понесе твоята и моята вина на кръста, за да може чрез него да дойде нашето спасение. Когато бях в семинарията, професора казва, този стих, жертва и принос не си поискал, но си ме приготвил от тяло, всъщност казва, в еврейски е много положително изречение. Един вид се едно, Исус се наслаждава когато казва тия думи. Това е цитат от, от един от псалмите. Той е с една наслада, което означава, професора каза, все едно Исус казва, благодаря ти Господи, че си ми дал тяло. Че си ми дал човешко тяло. Защо е въпроса? Вижте се стиха, казва Все изгарения и приноси за грях не са ти угодни. Тоест, Съизгаряне и принос става въпрос за животински жертви. А, живеем в култура, където се правят корбани. Чували ли сте тази фраза? То текст ти казва, че тези работи не са угодни на Бога. Жертви и приноси. Защо? Защото Бог е дошъл на земята в човешко тяло, което да бъде пожертвано, а не животните. Защото се оказва, че в съизгаряне и принос за грях животинските жертви, на Бог не са били никога угодни. И тук идва много интересния въпрос. Защо спасението ни не е в една маймуна? Бог да създаде една свята маймуна и тя да дойде и да умре за нас. Що не е в свята крава? В днешно време има религии, където имат свети крави. Те се кланят на кравите. Има плъхове, свети плъхове. Ако в дойдат плъхове, ти си най-щастливият човек. Има моменти и на зми, на кобра, мисля, че беше в Индия. Ако ти дойде змия в това, ти не трябва да я гониш, ти се изселваш, понеже божеството, което е в тази змия, е избрало да живее в твоя дом. Представете ли си? Защо спасението ни не е в животинска жертва? Защото Бог никога не благоволява в животинската жертва. За спасението на човека трябваше. Човешка жертва. И човешката жертва не е твоята и моята, не е на никой човек на света, а на Исус Христос Божия Син. Бог слезе в плът, като тебе и мене, за да умре за тебе и мене. Бог не е умрял за котките, за кучетата или за тези неща. Важността на това Исус да дойде в тяло е много важна. Първото е, това тяло има воля. И това тяло доброволно отиде да се жертва. Това е много важно. При а, животински жертви, при курбани, животното изобщо не иска да бъде пожертвано. То дори самята, мята, то, то прави всичко възможно да не е там. Библията ни казва, Исус, аз дойдох да върша твоята воля, Господи, за друго аз не съм дошъл. Та до тук разбираме, решението, което Бог дава за спасение на човека е в Христос. Личност, която е Бог, която е човек. И сега имаме третото нещо. Тогава казах, ето дойдох и в свитъка на книгата е писано за мене да изпълня Твоята воля, о Боже. Представете си, че една неделя имаме гост говорител. Изправя се тук, чете от словото и ви казва Знаете ли кой е фокуса на цялото писание? И да ви каже, аз съм. И вижте, кайте, той не е уред или е много арогантен. Нали така? Знаете ли, че Исус на четири пъти казва тези неща в своя си живот? Първото е, защото ако вярвахте на Моисей, това е закона, първите пет книги в Библията, щяхте да вярвате и на мене, понеже той за мене писа. След това, когато Исус беше по пътя за Емаус, спомняте си с Клиопа и с другия ученик, след Възкресение Христово, те не знаеха, че е възкръснал, само чуха слухове, бяха отчаяни и всичко. И текстът казва, че когато говориха в отчаянието си, Исус им каза, о, неразумни! И започна от Моисей и от всички пророци, значи не само първите пет книги, ами целият Стар Завет, им тълкуваше писаното за него във всички писания. Още един текст. Да не мислите, казва, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Не, дошъл съм да ги изпълня. Тоест, закона и пророците сочеха, очакваха една личност. И спомняте си, в началото той каза, закон е сянка на бъдещите добрини, а не реалността. Христос е реалността. Исус казва, аз не идвам да разруша закона. Аз дойдох да ви кажа, че закона говори за мене и аз съм изпълнението на закона. В Лука 4 глава има нещо много интересно. Обърнете внимание, Исус му е даден свитъка от Библията, по това време са били ни свитъци, които се навиват като ролки, и му е дарено да чете от, от Словото. Подадоха му свитъка от книгата на пророк Исаия и той като разгъна свитъка, намери мястото, където беше писано и иска да ви обясня нещо. В Библията има пасажи, които директно говорят за Спасителя. Думата е Месията. И тези пасажи се четат само когато Месията дойде и могат да се четат само от Месията, който до тогава никой не ги чете. Един вид е като забранен текст, докато не дойде човека, който наистина трябва да го, да го прочете. И другото, което той е трябвало да каже, трябвало да каже, днес това писание се изпълнява сред вас. Разбирате ли? Израел е под 500 годишно робство. Като почнеш в Вавилонци, Сирийци, Сирийци, последното е римляни, където се намира. И на Исус му се дава да чете Словото. И този човек, не е каквото му падне, ами той търси, значи той си познава Словото, намери един текст, който казва следното. Духа на Господа е на мене, защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите, пратил ме и да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнитените, да проглася благоприятната Господна година. Този текст е бил табу да се чете и вижте реакцията на хората и като сгъна светъка, върна го на служителя и седна, а очите на всички в синагогата бяха впити в него. Кой е той, кой чете този стих? Нали сещате за какво говоря? Това нещо, което те 2000 години са очаквали да дойде Месията, да дойде Спасителя и този текст е бил запазен за него. Той го чете, всички очи впити, защото такова нещо досега не е имало. И чуйте как завършва текста. Исус започна да им казва, днес се изпълни това писание пред вас. То, което очаквате, съм аз. И сега се представете, ако дойде някой тук и каже, това цялото слово е за мен. Исус го направи това поне четири пъти. И хората се побъркаха, луднаха. И накрая какво осъзнаваме ние, че Исус е живото Божие Слово? Имаме писаното Божие Слово. Исус е Божието Слово в плът. Живото Божие Слово. И обърнете внимание на, на текста, който казва следното. Свитъка на книгата е писано за мен. Тоест, това, което става с идването на Исус, не е нещо, което никой идея си няма за какво става въпрос. Бог от 2000 години в над 300 пророчества обяснява мотамо кой ще е мисията, какъв ще е пола на мисията, откъде ще дойде, от кой род, от кое семейство на кой род, в кой град ще се роди. Над 300 пророчества с такива неща. Та, това, което разбираме, че Исус е с божествен происход, дошъл е в плът и той е определен да бъде спасителя. В свитъка на книгата е написано за мене. И последното нещо, което е много важно да обърне внимание, той едва си на единствена цел да изпълня твоята воля о Боже. Обърнете внимание, после стих 9 казва, дойдох да изпълня волята ти. Исус, който беше в пълно равенство с Бог Отец, не щете това равенство за нещо, за което да се държи. Но смири себе си, стана човек, стана слуга и умря на кръсна смърт. За тебе и за мене. Когато той дойде на земята, той не правеше каквото си иска. Той имаше цел в живота. И целта на живота му беше да изпълни Божията воля. Каква беше Божията воля? Да умре за себе си и да живее, за да дойде спасението на тебе и на мене. Чрез кръсната си смърт той донесе спасение на тебе и на мене. Чуйте самите думи, какво казва Господ. Исус казва, моята храна, това, което ми дава сила, е да изпълня волята на онзи, който ме е пратил и да довърша неговото дело на спасение. То започна при закона, изяви ти греха, накарата да си кажеш, Господи, помогни, не мога да спазя този закон и довършването на делото е Бог ти дава спасителя Христос. По-нататък Исус казва, аз не мога да върша нищо от себе си. Отсъждам както чувам и моя съд е справедлив, защото не искам моята воля, но волята на онзи, който ме е пратил. Казва, слязох от небето не моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. И накрая в Гециманската градина, Исус осъзнавайки колко тежко е това. Ние двам кретаме с нашия грях. Той взима греховете на всички хора за всички времена, казва, ако желаеш, отмениме с тази чаша, обаче не моята воля, а твоята да бъде. Та, какво разбираме? Амбицията, целта, страстта, мечтата на Исус е една единствена. Да изпълни Божията воля. И авторът на Еврей казва, вместо да живееш живот на себе праведност, който абсурд да можеш да го изпълниш, Вместо това Бог ти дава Христос. Божествен происход, за да може да има тази святост, от която имаме нужда, в тяло, за да може да дойде това спасение, Той да умре за тебе и за мене. И след това е определен и последното е да извърши Божията воля. Между другото, знаете ли каква е Божията воля за вашия живот? Чудили сте се някога? Библията казва, умираш за себе си и живееш за Бога. Аз искам да ви прочита няколко, няколко стиха. Понеже това е Божия воля, вашето освещение, думата освещение буквално означава отрязвам и отделям. Ти си отрязан от този свят, който е свят на себе праведност. Нека си признаем, заплатата получаваш, защото изпълняваш работи, които вършиш. Ти никога не получаваш заплата на милост. Винаги трябва нещо да извършиш. В дома подаръци на децата, кога даваме, не е по милост. Ами те трябва да са много добри, не само добри. Та, света и текста ни казва тук, Погледни какво Исус е направил за тебе. Спри да живееш по този начин, отрежи пъпната връв на този начин на живот на себе праведност и започни да живееш по милост. Започни да живееш и да даваш подаръци, защото обичаш детето си. Започни в брака да бъдеш съвършения съпруг и съпруга от любов, а не възоснова основа, ако тя ми направи, тогава и аз ще я направя. Раздавай се, раздавай се. Защото Господ ти е дал силата. Чуйте първо Петрово какво казва. И така понеже Христос пострада по плът, въоръжете си и вие със същата мисъл, защото този, който е пострадал по плът, е оставил греха. Идеята каква е? За да оставя да не е вече на моята, моята плът ще страда. Представете си, че сте наркоман. В момента, в който решите да се откажете от това и Господ ви даде силата, тялото ви няма да казва, супер, вече няма да има... Не, то ще почне да купне за това нещо. И ти почваш да страдаш по път. И със всеки един грях говорим за това нещо. С греха за гнева, с греха за прелюбодейство, за всяка една част. И той казва, погледни примера, който ти е даден. Той, който беше безгрешен, всесилен, се можеш, се ограничи стана грях. Ограничи се. Силата, която имаше като Бог, той използваше единствено и само за другите, но никога за себе си. Обърнали сте внимание, като четете Библията. Той умря за себе си. За да живее той и ние за Бога. Петър казва и така, понеже Христос пострада по плът, въоръжете със същата мисъл, за да живеете през останалото, т.е. от момента в който си повярвал, през останалото в тялото време, не е вече по човешки страсти. Знаете ли коя е най-голямата човешка страст? Да бъда харесван и прият от хората. Аз познавам хора, които за да са приети в едната стая с едното семейство, бялото ще го нарече черно, ще прикоси вратата, ще отиде в другата стая при другото семейство и черното ще го нарече бяло само и само да бъде прият в тая стая и да бъде прият в тая стая. Какво да нарича това света, Библията? Лицемерие. Пред единия се усмихваш, отиваш в другата стая, говориш против него, усмихваш се на тоя. После отиваш в другата стая и така цял живот. В даден момент това нещо лъсва. Защото ти се мечеш да блестиш. Като вляза в тая стая, да съм най-блестящия. Като вляза в тая стая, да съм най-блестящия. Всички да ме харесват, всичко да е номер едно и всички тия работи. Но Бог не е будала. В даден момент тая бляскаво всъщност ще лъснеш и всички ще видят за какво си. И какво е състоянието ти. Затова авторът на Еврей казва, Стига си живял вече останалото време в живота ти по човешки страсти, а започни по Божията воля. И обяснява пак, защото достатъчно е минало времето, когато си живял така, както искат езичниците. Като си приказвал в разврат, похоти, пиянство, голяи опивания и нечестиви идолослужения. служения. Това е призива към Тебе и към Мене. Понеже Христос е умрял за Тебе. Предай живота си на Христос и нека Той да седне на кормилото на твоя живот. Ако караш кола, Той да седне където е кормилото, ти седни отстрани. Ако караш мотор, покани го Той да бъде отпред, а ти седни отзад. Той да ти води. Защо? Защото Той те обича до смърт. Умрял е за тебе. Така любов няма другаде. Няма условия в тая любов. Тя е безусловна. И не знаме ли, брати стри, като осъзнаваме величието на това спасение, което Господ дава. Може би някой от нас ще си каже, у, аз трябва да правя повече неща за Бог, защото Той е направил толкова много за мен. Това е типично нещо, което е нормална реакция. Като ти дадат чиния с нещо, тая чиния ти я връщаш, не трябва да е празна, нали така? Ако Бог ти е дал чиния с спасението, ти трябва да го върнеш чинията пълна. Ама с какво ще я напълниш? Кое може да дадеш ти, което Той не го е създал? Какво може да? Господи, от Твоето давам на, на, на тебе. Затова Бог казва, жертви и приноси не искам. Искам сърцето ти. Аз съм умрял, за да живееш ти превъзходен живот. Като съпруг, като съпруга, като гражданин, като работник като Божи човек. Предай живота си на мене. Покай се за греховете си. Това иска е Бог. Започни да живееш от тук нататъка за Бога. Представете ли си момче да чака момичето да дойде в, в дома му, невестата. И тя идва. И то умира от радост, че тя идва. И прекупа доматите, и прекупа картофите, и изчиства прозорците, измива чиниите, измива къщата, а момичето стои и чака да дойде да бъде прегърнато. Бог е дошъл в твоя живот като твоя жених, така ни казва Библията, връзката между църквата и Христос е като невеста и младоженеца. И когато дойде младоженеца, ти ми ли, братко и сестро, всичко хвърляш, защото идва любовта на живота ти. Той, е, който е умрял за тебе. А не почваш, чакай сега Господи да направи още пет велики дела, да те впечатля още по С какво ще го впечатлиш? Той е умрял за тебе, ако бяхте в среда, говорихме за това. Той е умрял за тебе, когато си бил грешен. И логиката е такава. Ако когато си бил грешен, Бог ти е възлюбил и е умрял за тебе. Колко повече те обича сега, след като вече си повярвал в Него. Невероятна е тая любов, мили братя и сестри. Тара автора на Еврея казва, остави себе праведността. Днеска Бог казва на тебе и на мене, остави себе праведността. Това е едно робство, в което като се забиеш няма излизане. Погледни към Христа. Като личност невероятен. Бог – човек. Бог – човек. Бог го е предопределил да направи този мост, за да може да дойде твоето и моето спасение. И той е този, който има цялата власт на света. Защо? Защото изпълни Божията воля. И завършвам с този стих Римляни 12 глава. И така, моля ви, братия, поради Божиите милости да представите телата си в жертва жива, свята, благогодна на Бога, като ваше духовно служение. Не означава да се самоубиваш, не означава тези работи. Живей за Бога, казва този текст. И не дейте се съобразява с този свят, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля, кое е добро, благогодно на Него и. Съвършено. Тоест, когато ти започнеш да живееш за Бога, а не за себе си, тогава ти научаваш Божията воля в живота си. Господ да ни благослови. И нека наистина да се обърнем към Христос във всяка една част от живота си. Нека да се помолим. О, Святи и Праведни, Господи Боже наш, заставаме пред Тебе с благодарно сърце. за тая жертва на Спасителя Христос, че Господи не си оставил на нашите неща, ние да се самоочистваме, самоуправдаваме и тия неща. Благодарим и Ти, Господи, за това. Благодарим и, че си дал спасение и изходен път. Ако има някой тук, Господи, който все още настоява праведността да бъде неговата, а не Твоята Христе, моля те, говори на сърцето му с нежност, да осъзнае, че Той път не води към добро, води към ада да се обърнат към Христос. А пък, Господи, ние, които сме се обърнали, нека това бъде едно още по-голямо уверение да търсим Твоята личност, да четеме Словото, да пребъдваме Господи в Тебе и това постепенно променя живота ни. И като родители, и като съпрузи и съпруги, и на работното място, и в взаимоотношението с хората, и най-вече във връзката ни с Тебе. Благодарим Ти, Татко. В името на Исус. Амин.